Хаос в кухнята на великите сили. Добре дошли в най-странното готварско шоу на планетата. Тук не сервираме рецепти за мусака, а анализи за мутациите на глобалния ред. Докато великите сили готвят собствените си интереси зад затворени врати, ние стоим пред геополитическата кухня, като гладно народче пред рафчето за развитие в Брюксел. Меню няма. Гарсон няма. Масата май не е за нас. Но днес ще влезем вътре. Ще разбъркаме тенджерата. Ще опитаме от всяка порция, даже от онази, дето мирише на китайска амбиция, американска носталгия и руска газова параноя. Запалете котлоните. Ще замирише на реалност. Глава 1. Америка, шеф-готвачът, който си взе отпуск и сега готви съдбата на света на лайв в TikTok. След Втората световна война Америка беше шеф-готвача на света. Готвеше свобода, печеше демокрации и подправяше всичко с военна база. Но сега Америка е като уморен готвач на 3 смени, който е забравил къде са ножовете. Хвърлял е готварската книга в микровълновата и обвинява Китай, че фурдата не работи. В момента САЩ опитват реиндустриализация с света. Вижте, Китай държат 32% от световното производство. Америка 16%. 2 пъти по-малко. Промишлеността им е 11% от БВП-то. За сравнение, в България е 25% от БВП този коефициент. Тоест, ние с всичките си печки от соца сме двойно по-индустриализирани от щатите, като структура на икономиката. Представете си в какво състояние е западната кухня. А за капак дефицит в бюджета от над 7%. Отделно има търговски дефицит от над 1,2 трилиона долара. Внасят повече, отколкото изнасят. И то с такава разлика, че можеш да си купиш луната. Лихвите по дълга им са по-големи от целия военен бюджет. И те си мислят, че ще го решат с мита. Гледайте Хаос в кухнята на великите сили.